Здравейте, уважаеми зрители и читатели! Намираме се в Хисар на днешния празник Свети Константин и Елена. С удоволствие ви представям нашия събеседник, поетесата Елена Андреева. Тя е автор на 6 стихосбирки. Родена е в София, повече от 15 години живее извън България. В много чужди страни са превеждани творбите й. В езотеричните среди Елена е призната като отявлен нумеролог и холистичен терапевт, провеждаща единствената по рода си диагностика на кармата. Елена е член на Съюза на независимите български писатели от 2008 година. Поетесата обича хората и се стреми да се вглежда във всеки човек, да отрази светлината в неговата душа. Елена Андреева е добре позната на нашите читатели и зрители в Хисар, тъй като курорта е любимия й и от десетилетия идва тук на почивка. Госпожо Андреева, как мина представането на новите ви 3 стихосбирки в Хисар? Според мен хората знаят за мене, чували са, търсят ме, обичат ме по своя си начин, защото на много от тях съм се опитала да помогна. Това, което ми направи впечатление на мен е, че вие няколко пъти ми повторихте: аз обичам всички хора. Аз обичам всички хора. И... това възможно ли? Възможно е. Как е възможно? Възможно е по начина, по който дори някой човек да ти направи нещо, каже ти лоша дума или се опита да ти навреди, ти трябва да попиташ защо той го прави, какво го провокира. И това би трябвало, отговорът той е в мене, аз не бих могла да намраза човек. Просто такова качество в мен, в душата ми няма. Аз прочетох част от стихосбирката ви. Между другото, тази стихосбирка, В хаоса на земята видях слънцето. Тя е писана попреживяно, имам чувство, че като диктувано, като спуснато, като чувство. Да, има такъв етап от живота ми, явно е етап, защото аз не мога сама да преценя. Може би хората, които четат моята поезия, ще разберат, че тук не става въпрос за лирика, а става въпрос за нещо много по-сериозно, много по-дълбоко, което обхваща душата на човек. Това, че той трябва да бъде по-добър, че ние самите трябва да предизвикаме доброто в себе си, а не да предизвикваме лошото, дори като го говориме. Можете ли в тази връзка да дадете съвет на нашите читатели? Всеки човек има в себе си и добра, и лоша страна, понякога едната надделява. Как един, определящ себе си като лош човек, да речем, може да провокира по-голяма доза доброта в себе си? Когато той, примерно, те провокира, ти би трябвало просто да му се усмихнеш, да му кажеш добра дума и да отминеш. И да простиш. И да простиш, обязателно. Дораснали ли сме за прошката? Добрина, която носи човек в себе си. Ако той не може да прощава, той не е станал добър. А ние дораснали ли сме за това нещо? Не сме го направили още, но като имаме предвид, че тук хората са добри и лоши на земята, значи между хората има и такива, които са ангелски души. Добрите хора, просто аз бих казала, че съм една от призваните да ги намирам тези хора, да ги откривам и да им показвам, че те имат добра страна и че не могат просто да решат да направят лошо. Имах такъв случай дори в всекидневието. Обаждат ми се по телефона и ме питат: ама аз искам на всяка цена и какво си така да направи ли? Казвам: не, повече не ми се обаждай, ако ти искаш да направиш лошо. Просто аз непрекъснато ги тласкам към доброто. Това е, което аз мога да направя за другия. На вас прави ли ви впечатление, че през последното едно десетилетие, да речем, започваме българите да се определяме все повече като лоши хора? Злобата като че ли изплува отгоре на повърхността? Егоизма, егоцентризма? Това е защото в момента се води борба, той е в целия свят, не е само в България, между доброто и злото, материалното и духовното. Сега духовното би трябвало да надделее в дадени моменти, но борбата ще продължи. Тя е започнала от 2013 година. Защо? Разяснете ни.
защото има голямо неравенство между хората, натрупване на средства в едни, други много бедни, крайно бедни. И хората, не можейки да се справят с битието си, което ще бъде следващата ми книга, битието, те нямат избор, те просто се изнервят или много от тях завършват и фатално. Има и хора, които се изгарят, горят, запалват, самозапалват и така нататък. Вярно ли е? Нещо, което е в слабата, те казват, че това е сила. Не, това е слаба психика при един човек. Вярно ли, че повечето, тъй като вие се занимавате с този вид учение, а това е цяла наука, вярно ли е, че повечето от болестите, физическите болести на хората идват от психиката, от злобата, от душата? От на енергийно ниво главно. Когато човек... Но това са вече... Аз не мога да не искам да навлизам в нумерологията, но има години, в които хората примерно не разбират, че в предишен живот са били на много по-високо ниво и сега в този живот трябва да се постараят да разберат другите хора. А те не си отварят съзнанието за това. Това е плачевно, това е погубващо и създава проблеми в човека на енергийно ниво. Повечето заболявания са на енергийно ниво. Един човек, който се старае всичко да, по неговия план да бъде подредено, направено и тормози цяло едно, затормозява цяло едно семейство, нали, с това нещо. Тук сега това, тук да планираме това всичко. Никога нищо не трябва да върви по план. Това е грешната посока на едно мислене и дори това води до заболявания. Просто нещата не са еднозначни. Те не са, просто трябва да можеш да вникнеш в тях. Но то става само чрез числата и може би ми се помага отгоре, както, значи едната ми книга ще се казва Битие, която е следващата, а другата ще бъде в проза, Гласът отгоре, в която ще разкажа малко повече за живота си и за това как съм била посветена във времето. Просто... Те от дете са ме подготвили още. Надяваме се да ги представите от тези две нови книги и в Хисар отново. Разбира се. Ще ви чакаме. Аз, това ми е любимия град. Аз тук съм написала най-много от стихотворенията си. Ще ви върна на стихотворението, но тъй като сме на друга тема в момента, искам да разясните на нашите зрители и читатели какво значи холистичен терапевт, провеждащ единствен по рода си диагностика на кармата. С думи прости, защото на мен ми звучи сложно, съответно сигурно на нашите читатели. Диагностика на кармата, тя не може да се... Значи това е дух, душа и тяло. Това е три в едно. Обаче ти трябва да прецениш реално според хороскопа на човека, според името му, според годината, в която е дошъл на земята, дали този човек е обременен от предците си или е обременен самия той. И да му помогнеш, да му покажеш пътя, по който той трябва да излезе от това състояние. Това е което всъщност определяш дали идва от духа, дали от тялото или от душата. През годините имате ли някаква статистика, макар и бегла, на колко хора сте помогнали? Работа 26 години вече. Хората, които са били при вас, връщат ли се отново за съвети с проблеми? Непрекъснато. Дори приемам и под телефона само да ми кажат, да ме питат за нещо, което ги интересува. Аз не съм такъв човек, който всичко на всяка цена, нали, трябва заради парите да... Но аз взимам някакви пари, за да мога да си издавам книгите. Аз нямам спонсори, нямам хора, които да ми помагат. Хайде заедно в ефир да съобщим вашия телефон, защото вероятно ще има хора, които ще искат да се свържат с вас. 0896-810-772. Благодаря ви. Сега ви прехвърлям на другата тема. Как се ражда един нов ваш ден и един нов ваш стих? Преди се раждаше, чувам някаква музика и започвам да пиша. Или чета една книга, взимам една дума и започвам да пиша. Сега, може би от повече от година,
пиша само по картинки. Тоест картинката сякаш идва при мене, за да напиша стихотворението. Включително и днес. Да ви помоля да изрецитирате някои от вашите любими стихотворения, да ги споделим с нашите зрители. Едното представя характера ми и е... Сърцето. Сърцето ми е медена камбана, в камбанария от небесни висини. Оглася с трепета си нежен и напевен, само влюбени и страдащи души. Те другите не могат да я чуят. Те имат своята глухота, която ги ограбва и така живеят, без някога да чуят екота на собствената си душа. Това стихотворение е в памет на майка ми, защото всяка майка иска детето ѝ да бъде щастливо, нали? И да полети. Когато майка ми ме родила, на бяло облаче ме хвърлила. Заръчала на ветровете, посока вярна я носете, с молба към синия простор. Дари своя ясен взор, на птиците им завещала, крилете си и подарете, от слънцето на колене, светлина измолила със своето дете. Благодаря ви за това интервю. Надявам се да продължим и все така да помагате на хората в Хисар. И не само в Хисар, те идват и от други места вече.